Да присъстваш на събрание на Общински съвет Варна и какво научих за първото си посещение за 8 часа седене. Община Варна, главен вход. Ако имате късмета, ще бъдете посрещнати от шеговита охрана и насочени надясно към зала пленарна. Внимавайте по стъплата. Посещавайки залата за пръв път се забелязва как всичко е точно и ясно и няма нужда от табели и ориентири дори в самата зала. Събранията им са всеки последен четвъртък на месеца и почват в 10 часа сутринта. Може да бъде намерена информация за тях на varnacouncil.bg. На същия този сайт може да бъде видян файла им проект на дневен ред, по който 100% се водят заседанията. В моят случай, последната точка 12 беше времето за изслушване на граждани. Заседанието, на което присъствах аз, беше номер 16 и се оказа, че станах свидетел на даването на клетва на два нови кмета на район Приморски и на район Одесос. Аз съм в район Приморски и си нямах идея кой е този човек, но знаех, че нямаме кмет. Заседанията се водят с една голяма почивка от 1 час по обяд и малки почивки изискани от общинските съветници между тях. Не съм сигурна дали винаги е така, но на мен ми се наложи да изчакам всички точки, докато се стигна до моята точка номер 12 и последна за изслушване на гражданите. След голямата почивка в 1 часа, местата, където седях аз, бяха вече заети от друга нова група и реших да се преместя на по-свободно пространство, за да може да се диша, тъй като вече седях там на този етап 2 часа. Личните ми впечатления са, че е хубаво заинтересованите граждани да отиват и да представят своят случай пред общинските съветници и пред администрация, тъй като аз станах свидетел как след точно такъв случай, където граждани се бяха събрали, общината все пак намери още едно решение за техния случай. Останах и с впечатление, че явно има редовни активисти в залата, с лично мое мнение, правилно мислене и логика, чието думи за жалост излизат като глас в пустиня, което ми се стори реално най-тъжното нещо за 8 часа седене там. След последното гласуване на дневен ред, 98% от хората останаха и се тръгнаха. Това, което разбрах, е, че бързат за театър. Точка 12. Изслушване на гражданите бе обявена след като залата остана празна. За моя изненада, това, което се оказа е, че след голямата почивка съм седяла на грешното място и преди да бъде видяна моята вдигната ръка, за да ми се даде думата, заседанието бе обявено за приключено. Това, което разбрах в него момент е, че залата е разделена на 3 места. За администрацията, места за общинския съвет и места за гражданите. Председателят ми обърна внимание и направи компромис благодарение на една от активистките в залата, която се казва Мария Димитрова, с която се заговорих след това и благодарение на нея получих шанс на закрито вече заседание да кажа това, за което бях реално дошла и изчакала 8 часа. Спиране на презастрояването за повече детски градини, зелени площи, спортни площадки и места за отдих. Благодарих на всичките 10 човека, които все още се навъртаха в залата и им пожелах лека вечер. Но човека, който се спря да говори с мене, беше Михаил Луков от ОК България. Посещението ми на събранието на Общински съвет Варна разкри важните аспекти от функционирането на местната власт. Въпреки предизвикателствата, свързани с времето за изслушване на гражданите и организацията на заседанията, станах свидетел на активното участие на местната общност и нуждата от диалог между граждани и съветници. Краткият ми опит потвърди, че подобни срещи реално са важни за адресиране на проблемите в района и за поддържане на връзка между администрацията и населението.